Теми и Гика! Ей! Внимавайте да не ритнете горе това, моля ви се! Гиджи, готови ли сме? Теди и Глика, дами и господа. Теми, имаме ли нужда от Фастон Гил, Рейшо Бенгей, Кръсто Добрели и Гика? Браво! Браво, браво! Добър вечер! Искам да благодаря толкова много. Леко ме така подруспаш. Малски танци, микрофон, така ако подруспаш и... Искам изключително да благодарим на Мони за подкрепата и помощта, която ти отказа за хореографията. Това нещо ти ни накара да разберем какво е танца. И отново да повярваме салса. Имам още много какво да учим. Все пак сме стъпили на пътя. Благодаря. Благодаря ви и аз.